НАТО реши създава така нареченият щит на европейското небе или система за противовъздушна отбрана. България е една от 14-те държави, която се включи в проекта за европейска противовъздушна отбрана в рамките на НАТО. Какво означава това? Подготвя ли се алиансът и страните членки за Трета световна война? Темата коментираме с професор Тодор Тагарев, бивш министър на отбраната, който е при мен в студиото. Акцент поставяме и на действията на Европейския съюз, насочени към енергийната криза и доставките на газ. В разговора ще се включи и Пламен Павлов, председател на Българската газова асоциация. Започваме с вас, професор Тагарев. Как да разчитаме тези действия на НАТО, именно за повече отбранителна система, и то противовъздушна? Добро утро. Да, новината от вчера е, че 14 страни членки на НАТО, европейски страни, се взеха решение заедно да изграждат система за противовъздушна и противоракетна отбрана. НАТО като отбранителен съюз се готви да посрещне всякакви заплахи в възможните сценарии за тяхното реализиране и вече явно има достатъчно високо равнище на разбиране, че има заплаха, за която НАТО трябва да се готви. Тя е основно от източния фланг. Виждаме какво прави Русия с десетките ракети на ден, които стреля по градове в Украина, по гражданска инфраструктура. Подготовка за Трета световна война ли е това? Като развитие, това не е нещо ново. Няколко елемента. Първо, НАТО мисли за противоракетната отбрана от доста години. Има на ниво проекти, анализи, какво трябва да се изгражда, как то може да се изгради, кои са добрите варианти за изграждане. Има много наработки, които дават основания да се вземат достатъчно добре обмислени, рационални решения. И втория момент тук е, че в тази рамка, която от близо 20 години е известна като Smart Defense или интелигентна отбрана, е ясно, че такива големи проекти не могат да се изпълняват само от отделни страни, а те трябва да се изпълняват от по-голям брой страни, за да има достатъчно ефикасност в използването на ограничените ресурси. Дали говорим за Трета световна война, пак ще се върна на това. НАТО се готви да отбранява териториите на страните членки, суверенитет и независимост на страните членки при всички възможни сценарии. Към момента няма такъв сценарий, но е достатъчно голяма заплахата, както виждаме, от страна на Русия, така че ние трябва да бъдем готови за едно такова негативно потенциално развитие на ситуацията. Вие сте експерт, кажете ли малко повече за тези системи за противоотбрана, именно Arrow-3 и Patriot? Не, това ще бъде комплексна система. Не знам доколко въобще са взети решения за конкретните технически средства, с които тя да бъде реализирана. Patriot е една доста утвърдена система. Тя вече има такива единици нейни, разположени в Полша и в Румъния. Естествено е да продължим в тази посока. Ще има и други системи, които да добавят, да допълват пространството, което може да бъде отбранявано и всички видове заплахи, които се прогнозират за бъдеще. Така че ще видим някаква смес от различни системи за противовъздушна и противоракетна отбрана с техните сензори, с комуникации, елементи за взимане на решения и всичко, което е необходимо, за да се реализира една такава комплексна система. Професор Тагарев, доколко има основание да се притесняваме от ситуацията и напрежението между Русия и Украина? Кремъл на няколко пъти споменава България. Ние сме неприятелска държава според тях. Ето сега и с камионът бомба. Първо, че е бил в България, после пък, че самото вещество, взривното е било от Русия минало. Как да си обясняваме действията на Русия? За зрителите, аз не знам колко пъти вече Русия трябва да ни обявява за враг, за да разберем, че крайно време е да вземем мерки, да се защитим от тази имперска руска политика. Поредният начин, по който Русия ни обяви за враг, беше като ни причисли към страните, които са участвали в реализирането на този терористичен акт срещу гордостта на Путин. Този мост не е просто един мост, който свързва територията на Русия с окупирания Кримски полуостров. Има символно значение за Русия и за нейната мощ, за нейните амбиции и възможности да окупира нови територии. Путин е много гневен от цялото това изпълнение и той обяви няколко страни, че имат участие в реализирането на този акт, включително България и България като част от НАТО.
Нали, знаем още тезата на руската пропаганда, че Русия не воюва с Украина, Русия воюва с колективния Запад. И ето, Русия посочва една страна от НАТО, т.е. от колективния Запад, която конкретно е имала участие според тях за реализирането на този, пак според тях, терористичен акт. Защото има много съмнения. Да. Прекъсвам ви само за секунда, за да включим в нашия разговор и Пламен Павлов от Българската газова асоциация. Разбрахме, че Русия воюва освен с оръжие и с енергийните доставки и с природния газ. Доколко това обаче може да е опасно за всички ни? Господин Павлов, въпрос към вас. Здравейте. Доколкото разбирам вас, основният въпрос, който ни вълнува, е предложението на Европейската комисия. Плана на Европейската комисия се договарят количество природен газ в анблок. Да, заедно. Това, знаете ли, това е нещо, което трябва българските експерти, енергетиката, политиците много добре да преценят, защото ние в момента получих в резултат на препоръката на Европейската комисия преди 3 години. Ние преминахме към ценова формула, която е свързана с европейския пазар, и получихме едно безкрайно голямо увеличаване на цената. България потребява около 0,7% от европейското потребление на природен газ. Това просто е пренебрежимо малко, но България има географско положение, което е даваше огромно предимство, когато имаме директно договаряне. Аз вчера чух плана, който обсъждаха президента Ердоган и президента Путин за създаване на газов къп в Турция. Те го обсъждаха с един такъв много, много съкратен срок. Ако това се случи и този газов къп бъде определят цените, които Европейския съюз ще ползва, ние ще загубим своето предимство, бидейки първата страна от Европейския съюз на тази връзка с бъдещия газов хъб. Добре, така, господин Павлов, обаче оставаме с впечатлението, че някакси можем да се оправим и без доставките на руски газ. Виждаме сега, получаваме по новата газова връзка с Гърция от Азербайджан доставки на природен газ. Можем ли да се оправим наистина без Русия или това, което се са договорили в Казахстан, доколкото съм запознат, Путин и Ердоган? Ами вижте, ние как се оправим? Аз вчера участвах на заседанието на кризисния щаб и помолих или регулатора, или Министерството на енергетиката да дадат ясна картина какво е моментното потребление на природен газ. Защото ние имаме един снижава се тренд на потребление на газа. Освен доставките на цените, това снижение се получава и в резултат на ограниченото и преустановено потребление. Така че ние не можем да направим оценка, не можем да анализираме без да знаем какви са всички фактори. Ние практически отказахме. Практически природен газ за моторно гориво не го използваме вече в България. Вероятно няма да го използваме за една преобладаваща част от битовите потребители. Категорично това е ясно, че няма да бъде използвано. Ще го използва тази част от индустрията, която няма избор. Така че това снижаване не показва картината в сектора. Смятате ли, че можем, както се договориха министрите на енергетиката, да купуваме съвместно газ преди лятото на 2023 година? Точно това започнах. Такова съвместно купуване, при положение, че ние ще се откажем от своето положение като първа страна в Европейския съюз, не би трябвало да бъде препоръчително. Ние имаме своите предимства в това, че сме първата страна в Европейския съюз, която в момента получаваме газ и от Азербайджан, и както бяхме преди от Турски поток. Ние от това се откажем и ще приемаме дни една даденост, която, между прочим, обърнете внимание, тя ще бъде обвързана с европейския пазар. Ние имаме предимство, като бяхме първа страна. Добре, благодаря ви за този коментар. Продължаваме сега и в студиото разговора с професор Тагарев. Общото виждаме, че Русия предприе някакви действия от енергийна гледна точка, ограничи доставките, поиска да се плаща в рубли, но какво даваме ние като сигнал? Ето сега, примерно, последно време, трябва ли посланникът на Русия да присъства на откриването на парламента? Тези сигнали, които изпращаме на Москва? Това е... За мен е измислен дебат. Госпожа Митрофанова въобще няма място в българския парламент.
Ясно е, че на тези, на които това не беше ясно до 24 февруари, вече стана напълно ясно, че Русия е агресор в пълно противоречие с фундаменталните принципи и правила на международното право. Русия нападна Украина и се стреми да окупира допълнителни територии. В тези свои ходове Русия не се спира въобще пред унищожаването на гражданска инфраструктура, на жилищни блокове, училища, болници, театри, в които, знаем в случая с Мариупол, в които се крият жени, деца и възрастни хора. Вчера парламентарната асамблея на Съвета на Европа взе решение, с което призова всички страни членки, и то единодушно решение, да обявят Русия за терористична държава. Какво ще прави пратеника на една терористична държава в нашето народно събрание? Въобще няма работа и това би съответствало и на всички решения, които са взети на ниво Европейски съюз, на ниво НАТО, и България участва в взимането на тези решения за изолиране на Русия от този международен обмен, от тези нормално изглеждащи международни отношения. Днес обаче депутатите ще обсъждат другият въпрос, а именно да поканят ли президента на Украина с видеовръзка да участва при открито. Това редно ли да се случи? Аз така струва ми се, че те ще вземат такова решение. Моята прогноза обаче е, че бих се изненадал, ако президента Зеленски приеме. Първо, защо Зеленски да се обръща към българския парламент? Какво е дала България за по-голямата сигурност на Украина? Нито сме оказали някаква сериозна военна помощ. Нашия президент публично се противопостави на решението за бързо присъединяване на Украина към НАТО. Какво? Не виждам. Ние все пак не сме взели решение да даваме оръжие на Украина. Не сме взели такова решение. Това решение от пролетта за оказване на военна помощ, от него няма нищо реализирано от гледна точка на военната помощ. Имаме някакъв символичен принос с медицинско оборудване и материали, но това е твърде малко. Спомняме си, че украинският външен министър беше тук през пролета, когато Украина се намираше наистина в много тежка ситуация. Стоя тук 3 или 4 дни, опитвайки се да постигне нещо, и не успя нищо да постигне. Президента Зеленски би се обърнал към българския парламент, според мен, тогава, когато вече има ясни знаци и решения, че България ще окаже помощ на Украина, такава, от каквато тя има нужда. Професор Тагарев, защо според вас все още, ето 7 месеца продължава конфликта между Русия и Украина, ние нямаме ясна позиция на коя страна точно сме? Да, казваме, че Русия е агресор, но пък и не сме 100% зад Украина. Руското хибридно влияние. Това е обяснението. Знаем, че и съм сигурен, че зрителите знаят за мощното икономическо влияние, медийно влияние на Русия, политическо влияние на Русия. Само си спомнете колко от партиите, които имаха достъп до националния ефир в предизборната кампания, излизаха с русофилски тези, над половината. Ако човек някак си не живее тук и връща се след продължително отсъствие, ще остане с впечатлението, че 80% от българите са за Русия, което не е вярно, но такова е медийното представяне на тези тези, и фактически много сме слаби от тая гледна точка. Много хора вярват наистина, поддавайки се на манипулацията, че в нашия интерес е Русия да е силна. Не е вярно. В нашия интерес е Украина да гарантира своята независимост и териториална цялост и да спре по този начин имперските стремежи на Путин, които в противен случай нямаше да спрат с Украина. Казвате, че сме слаби. Слаби ли сме от военна гледна точка? Трябва ли да засилим по някакъв начин отбраната си? Служебното правителство подготви, така да кажа, идеята за закупуването на самолетите Грипен, но и F-16 чакаме през 2025 година заради забавянето. Българската армия, за съжаление, в продължение на 3 десетилетия въобще не беше сред приоритетите на всички български правителства. Едва в последните години имаме договор, сключен само за F-16, един договор за строителство на патрулни кораби, за които, както се разбра, не е предвидено въоръжение в момента. Така че българската армия няма как, тя се готви да изпълнява своите задължения с въоръжение, което е 40, 50 и повече годишно, съветски образци, които са все по-голямо затруднение
успяваме да поддържаме. Така че абсолютно задължително е ни да отидем към превъоръжаване. Що се отнася до самолетите, до придобиване втори тип нов боен самолет, моето мнение е категорично. Това би било огромна грешка. Би било затруднило въобще поддръжката на изтребителната авиация и ще предотврати изграждането на много други способности, които са ни по-важни от тези. Финален въпрос. Русия ще използва ли според вас ядреното оръжие и по какъв начин? По-близко ли е до натискането на това копче, за което всички говорим? Видимо, Кремъл и президента Путин лично подготвя общественото мнение, че Русия има право да използва ядрено оръжие. По различни начини да не коментираме сега всички. Ние се надяваме, че това няма да се случи, че ще надделее разума, но хората, които отговарят за нашата сигурност и отбрана, не могат да взимат решение на основа на надеждата. Те трябва да взимат решение за по-тежки от възможности сценарии, включително за сценарии, в който Русия използва ядрено оръжие. Така че да не сме толкова спокойни, че войната е далече и няма да... Не, добре, няма нужда да се всява паника, но хората, които отговарят, висши военни, висши политици, трябва да работят и по този сценарий. Благодаря ви много за този разговор. Да. Професор Тодор Тагарев в България сутрин.